днес ще направим разопаковане, a.k.a. unboxing. Ако имам малко черно под ногтите, това не е мръсотия, а какао. Защото правих бомбони. Вижте как съм ги изрязал. И затова говоря, това тук не е мръсно, а е какао. Както и да е. Имам нова машинка. Man in Blue. И време е да я пробвам. Но си казах естествено, нека да я разпаковаме заедно и да видим какво представлява. Защото реално аз не съм си я избрал. Подариха ми я. И нямам никаква идея какво представлява точно. И затова колкото ми е интересно и на мен, надявам се толкова да ви е интересно и на вас какво ще намерим вътре в кутията. Тук съм си приготвил едно малко ножче. Швейцарско ножче. Което да ни помогне, фокусирай. Което да ни помогне да отворим кутията, ако има някакви проблеми. Излишно е да ви казвам, че снимам това видео във време, което просто имам време. И ако чувате някакви странични звуци, excuse moi. Ай, фокусирай. Ето колко остро нощ, между другото е доста остро. Така. Ще го оставя на страна. И първо ще видим какво има в кутията. Също така да кажа, че в момента снимам това видео с микрофона от телефона. Не ползвам Yeti-то. Защото Yeti-то ще хване тук доста звуци. Надявам се телефона да не ги хване, но както и да е. Като доброто старо време. Така. Машинката е на Ровента. Мисля, че съм ги чувал. Както казах, Man in Blue. Man in Blue. Perfect cut in an easy way. Номад. Не знам номад какво трябва. Значи, тук пише на ол на френски. Que perfide enduste simplicité. Мисля, че френския ми е outstanding. Sharp stainless steel blades. 20 cutting length. Значи имаме 3 см да си избираме. Това мисля, че 30 мм до 1 мм. Да. 3 см. Така, тук пише A brand born in Germany 1909. Yeah. Отстрани, я да отлича, отстрани пише Repairable 10 years product, което и да значи това, де факто е френски. Така, а тук имаме български стикер, я вим какво пише на него. Машинката, машинка за подстригване, страна на происход Китай. То тук беше френско. Пише някакви глупости. Къде пише на български? Вносител, дистрибутор. Братислава, Словакия. Мисля, че няма нищо интересно тук. Я да видим сега. Nomad. Long lasting cutting performance. Self sharpening stainless steel. Plates of timeless efficiency. И тук пише на френски. Performance de cube durable. Lames inox alto affilés pour une efficacité de cube longue durée. И на английски precise and customized haircuts to adjustable hair combs with two 20 cutting lengths to personalize your look according to your mood. Буквално пише, че можете да се пострижете точно така, както се чувствате. Което значи, че по някой път се чувствам по-упред.
определени начини, които надали искам да се постижа точно по този начин. И отдолу на френски. Уни къп презайс етнете крес е сестюкс пикнес е чистебрес етис тондихетюс текъл персоналисес вътрилюкселон фон енфиес. Много ми се отдава френски. Така сега без да отдара камерата да топлиша. Тук е ме self-sharpening blades. Де факто са ми се острят, докато се движат. Timeless cutting. Аз за това говоря, че никога, че е почти вечно, защото са ми се острят. Washable blades. О, мога да ги мия на мивката. Е, това вече е доста добре. Precision setting. Ето тук си нагласям за това. Дължината на явно е това тук. Отгоре, което е представката. О, battery life. 40 минути. Супер. Аз обикновено се постригвам за около 10. И тук имаме corded, cordless use. Де факто имаме и кабел, което е хубаво. Добре. Отдолу имаме някакви символи. За аверадит фърля в кожа. Винаги фърляте покутици в кожа. Моля ви. И тук имаме някакви неща. Стелено в Китай. Добре. Сега го отваряме. А, тук имаме вносител Videolux. София около връстен път 12. Не смето изхвърляй с общи битови отпадъци. Така. И дойде моментът на отварянето. Отварям го внимателно. Чантичка. Вътре няма нищо друго. Вау, впечатлен съм. Има чантичка. Имаме чантичка беличка, доста стилна. Доста стилна. На топер е много приятна. Има дръжка. И усещам. Има аромат много приятен, такъв на новичко. Тама не слязо от завода. Супер. Има хубави шевове. Найс, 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 найс. Виждате, вече приполовихме половината. Имайте търпение. Почти стигнахме. Финито. И отваряме да видим какво се крие вътре. Вау, това беше както и да е. Има много приятна материя отвътре. Доста е стегнато. Така. Тук имаме първо листче. Чакайте да видя да няма някаква лична информация, което не съмнява. Няма как да има лична информация вътре.
Non, c'est pas que. Tarapara, tarapara. Certifikat на съответствие. Няма да ви занимавам с тях твърде много. Следващото е книжката Ровента. Аз мога да се завия с той нещо. Сега ще го разпъна цялото. Език, на който да ни пише нещо. Но реално, ето тук има картинки. И още картинки. И още картинки. Как се включва, тук го включваме в контакта, тук светва лампичката и зареждаме 8 часа. Тук включваме в контакта, имаме зарядно явно и светва лампичката и зарежда 8 часа. Тук пускаме. Представката и пустим нагоре, може да си оправим бакенбарда. Тук отдолу, като го натисна, пада и мога да го изчете с четка. Ще видим дали имам четка. И тук мога да го сложа пак и клик. О, имаме смазочна схема. Тук има какво имаме в комплекта. Имаме четка, две представки. Зарядно. Четка и умаслител, може би. И зарядно. Вау! Как ги слагаме, как ги махаме, как накласяме. Това са май 15 мм до 30 мм, може би. От 3 мм до 15 мм. А другата е от... Да, не мога да разбера в момента, ще го погледнем. Пускаме, спираме и така. Изглежда. Лекичка е, но не прекалено. Усеща се, че има материал. Нека да я отворим. Ето ги размерителните графи. На топер е добра такава матирана пластмаса, да се добре стои в ръката. Удобна ми е. Сега не искам да штракам копчето, защото може би ще се включи и няма да е много приятен звукът. Това е въртока за... ето.
може би като сложа другата, ще отговаря. Като сложа другата, ще отговаря за горната графа. Тук в момента сме на 3 мм. Това 3 мм ли са? От тук до тук колко е? Не бих казал, че 3 мм, но май са точно 3 мм, точно така. То всъщност е от тук до ножа за 3 мм. Сега са, може би, не знам колко, 4 или 5, 6, може би 7, или, да, 7, 9, 10, 12, тук са, може би, 13, 14, 13 и половина и 15. Добре, ровента номад с логото, това е лампичката. Долу се паха кабела, отзад пише някакви неща, Made in China, бла бла бла. Супер е. Ще я сложа настрани. Ето е приставката. Тук ще влезе в употреба. Ей, как си ходи цвета? Ето го смазочното. Много е хубаво, че са сложили нещо, с което я смазвам. Ева. Нямам идея каква е тази течност. Предполагаме мазничка. Много яка. Но не изглежда толкова мазна. Обикновено мазните течности са малко по-късти. Светлината идва от там и е малко трудно фокусира, когато се приближа към камерата. Това е четката. Нищо специално, но има твърд косъм, което ще рече, че ще си върши работата. Вижте ми мазолите, те тренирам на лостовите. Дали ще мога да се чисти мазолите? Мисля, че не е толкова добра. Така. И какво имаме още? Как казвам, какво имаме още? Все едно турбичката не е прозрачна и никого виждам. Я да пробваме да сложим другата схема. Сега как беше на... на опътването. Така и сега. Я само да видя, за да не го щупя. Аз стискам го и го изтърпвам. Къде стискам бе, пичове? Изглежда без приставка. Ето е тук се мърда механизма. Сега слагаме другата приставка. Може би трябва пак да стисна. Така. Ето е от тази е по-стабилна.
Сега тази от тук до ножът, до остриетата са, ето да, както и предполагах, се сочи нагоре и са 18 мм, което е сантиметър и нещо. И после става на 18, 21, 22 или 3, 24, 27, така до 3 см. Вау, това не е 3 см. Колко е това? 2 см за още. Вече не съм сигурен дали това ми се вижда от тук. До тук ми се вижда доста повече от 3 см. 3 см е примерно, това е около сантиметър, 2, 3. Е малко повече от 3 см, но може и 3 да е, може би 3, 4. Не знам, дайте ми акъл, според вас това 3 см ли са? Някъде тук нямам линия, наистина нямам линия това, ако измерим. Но, доста съм доволен от подаръка. Още след малко ще я пробвам и ще си опръсна брадата. И последното нещо е зарядното. С кабела. Имаме зарядно, на което пише Power Supply, модел, еди какъв си, input, еди какво си, output, еди какво си. Intertech, made in China, by Sure Power. Естествено. Имаме кабел. Явим колко е дълъг. Дълъг е. Може би около метър и половина. За което което е поносимо, но защото ми има батерия. Най-вероятно се надявам да не ми се налага да го ползвам с кабел, защото сега старата ми беше с кабел. И не, че не съм свикнал с кабел, но сега ще свикнем с батерия. И аз да съм казар малко. Всъщност не, имах една с батерия преди години, където ми е първото клипче. Където си пръсна колата. Излагах. Бил съм и с батерия. Така, друго в турбичката не остана. Има много приятна преграда. Много приятно. Сега няма да ги прибирам, защото буквално ще я изпробвам. За видеото, понеже вече разгледахме всичко. Това ми е любимата част от комплекта. Надявам се да ви е харесало видеото. Благодаря ви, че гледате. Благодаря много на спонсорите, които ме спонсорират пореден месец. И скоро очаквайте томбола. Може би повечето от вас се досещат каква ще бъде тя, защото пуснах преди седмица, 2-3 гласуване за какъв тип слушалки ви допадат. Така че ако не сте гласували, намерете го в community таба на канала. Вижте, има пол, има секция за гласуване. Гласувайте, защото скоро ще има томбола. Довиждане и приятна вечер!